Здравейте! Тема в ревюто днес е едно миниатюрно подустройство от Vaptio. Не се произнася така на английски, така се произнася на латински, но изобщо не знам какво означава това име. Така, това е подсистемата Argo. Идва в ето тази кутия. Всичко от Vaptio е направено така много прецизно, изключително стилно, просто като вида как всичко пасва по размери. Кутията се отваря лесно, така доставя едно удоволствие. Дявола е в детайлите, както се казва. Така, инструкция за експлоатацията, ни чака гаранционна карта, ристовка с инструкция на различни езици, неща, които са необходими. Така, и самата подсистема. Vaptio Argo. Интересно изглеждаща системка и, както забелязвате, абсолютно компактна и в един много стилен дизайн. След малко ще ви кажа защо, но най-важното, което ме интересува поне на първо четене, това е колко тежи това цялото животно. Целият този кит тежи 74 грама. Приятна кутия, направена от поликарбонат. Пантата, между другото, ето тази панта е стомаяна. Много лесно се затваря, по-трудно се отваря. Тази подсистема се намира в още два цвята, в бяло и съответно в черно. Този цвят се нарича Aurora Blue. Много приятен, реко, на вас ви изглежда синкаво, но всъщност има река виолетова оттенък и по-скоро прилича на виолетово, когато се види на дневна светлина. Така, в комплекта още какво има? Един кабел за зареждане, USB, USB-C. Интерфейса за зареждане на цялото устройство е съответно USB-C. Така, но какво има в цялата тази кутийка? Отваряме капачето и вадим едно миниатюрно потче. Абсолютно миниатюрна история. По-малко нещо изобщо не съм виждал. Веднага го сравнявам с една система от преди 5-6 години. Това е овал. На овал, т.е. мисля се казваше Eclipse, както и да е. 350 мА батерия, а тази батерийка е 80 мА. Иначе габарита горе-долу сходен. Между другото, тая системка продължава да работи 6-7 години. Браво! Едно време правяха хубави неща. Но какво представлява цялата подсистема? Ще сваля малко камерата, за да ви покажа по-точно съвсем миниатюрната история. Казах миниатюрно потче. Вградена 80 мА батерия, която обаче се зарежда за 5 минути. Това всъщност е зарядната станция. Заедно с зарядната станция тук има още едно потче. Самата зарядна станция е с капацитет от 700 мА. Тоест може да зареди 7 пъти този пот. Така, това
Това миниатюрно почве е предназначено за 1 мл. И половина течност в танка и за около 40-50 дръпки. Виждате пиновете за зареждане, после ще ви покажа и пиновете на зарядното. Оварен и много красив дизайн в същия цвят. Подсистемка. С два големи полюса за нагревателите и два отвора за въздух. Всичко друго вътре е капсуровано, т.е. подменяемия елемент е целият под. Съпротивлението на изпарителя е 1 Ом. Какво има и тук вътре? Виждате двата пина за зареждане. Двете кръгчета тук по средата са магнитите, с които се закрепва пода. Между другото, много прилично се захваща. И малкият отвор, който виждате ето тук така, е за активирането на почето, което става с самата дръпка. Иначе няма абсолютно нищо друго по него, освен малкия отвор, през който светва индикацията на подчето, и двата отвора тук и от другата страна съответно тук, които са входовете за въздуха. Не знам дали ги виждате в момента. Ето тук. Тук така излиза това отворче. Въздуха съответно влиза в тези два отвора тук и тук и се подава към нагревателя. Нагревателя, както виждате, е съвсем малък. Сега да видим дали ще задейства индикацията. Нищо не виждам да задейства, но ще угаса лампата. Вероятно, ще се задейства, когато започнем тестовете. Така, да видим и самото зареждащо устройство. Зареждащо устройство тук в долната част, в дъното на гнездото, виждате двата пина, през които става самото зареждане. А тук е с USB. Когато сложим подчето, виждате индикация за състоянието на батерията вътре. Значи една черта ниско положение на батериите, две батериите заредени на половина и три черти. Ето за тези черти говоря. Три напълно заредена батерия. И съответно, когато сложим под, тук светва една зелена индикация, която показва, че батерията е заредена на 90%. Когато е червена индикацията, това означава, че батерията е ниска. Ето, затваряме и това нещо се зарежда. Както казах, 5 минути трябват, за да се заредат тези 80 мАч батерия на пода. 5 минути. А самите 700 мАч, които са в вградената батерия тук, с USB-C, съответно се зареждат, не мога да ви кажа, не знам тока на USB-то колко е. Ето сега ще го измерим. Между другото, батерията, както видяхте, е 2/3 заредена. Ето почва зареждането. В момента зарежда с ампер и 3. Батерията е доста заредена, смисъл над половината. Това означава, че е възможно, когато е много слаба батерията, да качи ампер и половина или направо да качи лимита на USB-C. Това е 2 ампера, което означава, че батерийният блок ще се зареди изключително бързо. Така, самото подче е направено от алуминий и PCTG. Това е пластмасата на
на самия кертридж. А кутията, както казах, е направена от поликарбонат. Защо е такъв дизайна на AirGo? Значи, не случайно, съвсем ясно е написано в сайта на производителя, че дизайнът е такъв, защото дизайнера е и доставчик на Apple. Тоест, ако виждате нещо Apple-ско в цялата тая кутия, то съвсем не е случайно. Броя на сраганията на подчето в зареждащото устройство е, според производителя, е 100 000 пъти. Сега, друг е въпросът, че тая батерийка няма да издържи 100 000 цикъла, защото всяко изхабяване и сраганя обратно на батерията, това е приблизително един цикъл. Не пълен, но почти цикъл. Пълният цикъл е от пълно зареждане до пълно разреждане. Тук батерията най-вероятно няма да се разреди абсолютно напълно, за да се преброят тия цикъла, но цикълите на такива батерии са примерно 300-400-500. Тоест, това цялото се продава отделно, има и кертича отделно, и цените са много приятни в момента. Така че, някой ако иска да изпита нещо съвсем мъничко в джоба си, може да опита. Така, но да видим какво ще ни даде подчето. Ще запаря вече осветлението и откъде се зарежда. Ето отвора за зареждане. Прилича на пластмаска, но всъщност отдолу пластмасата е с силиконов ръб, който добре запушва отвора. Така, да вземем да заредим нещо. Прикъснах, разбира се, защото не си бях взял шишето. Така, отвора колко е голям, това са 3 по 4 мм. Тоест, тънко влиза, но дебелия дропер тук никак няма да влезе. Да знаете предварително, всичко е изключително миниатюрно. Да заредим малко течност. Разбира се, аз без малко да огрея. Така, затваряме. Сипана е течност вътре. Изчакваме един момент, докато се напои нагревателя и продължаваме. Ето ни готови. След запълването сараме и правим проба. Вкуса не е лош, между другото. Вкуса никак не е лош за такова миниатюрно нещенце. Много, много интересно. Я да видим какво свети все пак тук. Да, индикация, която ни показва, най-вероятно ще светва в червено, когато завърши живота на батериката. Така, сега като въздух. Значи като въздуха, както ви казах, въздуха се определя от този отвор и от този отвор. Това са два миниатюрни отвора, които са по 0,6 мм, вероятно по-малко съмнявам се, но не са повече. Определят един въздух, който е не е много стегнат, но не е свободен. Съвсем реко между двете, много, много приятно доставен на въздух, поне лично по моите усещания. Така, ще е приятно и на хората, които обичат стегната дръпка. Общо взето, как да го кажа по-кратко, цигарена дръпка. Типична цигарена дръпка, много леко, много свободно, без никакво напрежение. Незабелязвам качване на течност нагоре, аз затова правя серийна дръпка, затова го пробвам.
датчика за въздух задейства много добре. Съвсем е точно така, премерено всичко. Не би го нарекал абсолютно безшумен под, както чувате на микрофона, той добре предава звука, а шум се чува. Но за сметка на това пък нищо не се качва нагоре. Единственото, което ми е много интересно, е този оринг. Защото това е нещо меко, което е тук. Не знам каква му е целта. Най-вероятно по някакъв начин може би спира качването на течност нагоре. Така предполагам, защото канала, който не може да видите тук, е с доста голям, има рекскос и вероятно така течността, която е стигнала до тук, лесно ще може да се оттича надолу. Така, такива разни предположения имам. Разбира се, течността, която използвате в случая, трябва да е с голямо съдържание на никотин. Това е шестица, което в момента пробвах и съвсем реко усещам никотина, т.е. вероятно трябва да си коригирате никотина според или никотинови соли да ползвате, които ме питаха, стават ли на подове, ами те са най-вече за подове. Така да видим какво ще стане, ако върнем обратно. Почва тук и почва зареждане. Светва в червено. Между прочим, това не е отвор. Никакви отвори няма тук. Това свети под поликарбоната отдолу. Така, какво мога да кажа за тази подсистема като цяло? За мен беше много интересно да опитам нещо съвсем малко. В случая бях привлечен и от това, че външния вид на това устройство е направен изключително дизайнерски. Значи за хора, които обичат естетически неща, това нещо определено ще се хареса. Много финно направено кутия под... всичко вътре е направено с овални форми и е предадено изключително добро. Червената чертичка тук, дори надписите, които се забелязват тук и там, например по пода от вътрешна страна, ето тук виждате един надпис. Всичко е направено просто много красиво. Много красиво направено, просто като човек, който обича естетиката, това нещо просто ми доставя така удоволствие. Сега, разбира се, този под е предназначен за съвсем малка и конкретна група от потребители. Тези, които харесват дизайнерски неща и не изпаряват много. Защото, съгласете се, 40-50 дръпки, верно, че после се зарежда като айкоса за нова време. Връзката с айкоса беше съвсем неволна, но там също забелязах едно много добре направено и дизайнерски издържано решение. Сега, че е направено в грешната посока, аз за това нещо не коментирам. Въпросът е да оценя визуално и технически как работи дадено устройство. Това е и целта на моите ревюта. В случая високо оценявам това устройство като подход, като изпълнение. Просто са перфектни. Сега, на някой няма да му хареса 80 мА батерия, еми този под не е за него. Това е за хора и може би за дами, които обичат стилни и елегантни неща. Така, това беше от мен, от Smoking Maniac, за подсистемата на Vaptio AirGo. От мен, до скоро виждане!